and gentlemen, I'm honored to welcome you in a masterful decorated venue, share my experience to see all of you, partners and colleagues. Fasten your seatbelt. The exciting ride is ahead of us. Когато пътят е предизвикателство, пълен напред! Global position is stronger than ever. It's not only a very good, solid, healthy and well-established company. There are several ways that the customer perceives us as the best operator in the market, the most trustworthy, reliable, innovative. We have to be aggressive in the market, aggressive in the sales, but without losing our temper, without losing our styles, being ethical. We have to show to the market that we know perfectly the rule and the name of the game, and we are determined to win. You, ladies and gentlemen, standing on the front line of our company, interacting with the customers on a daily basis, you are the best representative of our brand. We have to protect ourselves by protecting our customers. And protecting our customers from any harsh move, we have to give them honesty, transparency, giving them more value, respect each and every customer. At the end of the day, we have to thank them. The crew of Global Rally Team, Mr. Krum Donchev and Petr Jordanov. Вие сте изключително силни и смели хора. Дори това, което правите в вашето ежедневие, мога да кажа, че е изключително близко до едно истинско рали състезание. Никога човек не трябва да се предава. Винаги трябва да гледа напред, да е устремен към победата. Благодаря ви. С гордост всички ние можем да се поздравим, че през 2011 година Global успя да изпревари играч номер 1 на мобилния пазар MTEL по отношение на средния приход от клиент и също така по отношение на EBITDA, за което, дами и господа, ние можем да се поздравим. Въпреки задържането и ненарастването на клиентската база при нас, ние успяваме, както може да видите в графиката отдясно, да увеличиме нашия пазарен дял при приходите от 37,3 на 38,3% през 2011 година, което също е един изключителен успех, за което можем да се поздравим. Ние се справихме изключително добре с приходната част за 2011 година спрямо нашия бюджет, за което още веднъж искам да ви благодаря на всички вас и да се поздравим. Когато пътят е предизвикателство. През 2011 година ние станахме на 10. Както каза и господин Хумис, през 2011 година Global се затвърди като най-предпочитания бранд в нашия сектор. Пълен напред! Винаги започвам моята презентация с най-важната категория Target. Коя е тя? Не мога да ви чуя. Коя е тя? Postpaid, точно така. Тук имаше познал зонален. Как мислите, колеги, изпълнихме ли таргета си за 2011 година? Таргета на 100%. Поздравления! Колеги, трябва да ви кажа, че клиентите, които се възползваха от тази услуга, бяха много по-малко от 5% от целия гроз, който произвеждаме на месец. Аз считам това за голям успех на Welcome Guarantee, нещо, което направихме първи. Нека да се поздравим за това. В дейтата ние постигнахме цели 32% ръст, колеги. Браво! Добре постигнат резултат. Вярвам във вас, гордея се с вас и много ви обичам. Това е всичко от мен. Благодаря ви. Преди малко споменах за една нова технология, която представлява един так, едно малко кръгче. И когато доближите телефона си до това кръгче, ще можете да правите плащания.
ще може да си платите кафето. И сега ще ми кажете, но това не е нищо ново на пазара. Да, не е нищо ново на пазара. Global го въведе от преди повече от 1 година. Първи бяхме на пазара с Mobile Wallet. Това е бъдещето. Вече има 35 милиона карти в световен мащаб, които ползват тази технология и правят банкови разплащания. Визуално разпознаване. Това, например, е една кампания на Adidas от преди 3 месеца, отново чрез специална апликация, само при насочването на телефон към Adidas продукт. Например, намирате се в метрото, виждате човек с обувки и маратонки, които много харесвате. Неудобно вие да го попитате, къде си ги взе, колко струват, насочвате смарт телефона. Тази апликация ви дава информация, дали въпросната обувка е част от новата колекция, къде най-наблизо може да бъде закупена, на каква цена, а ако обувката вече не се произвежда, ви дава препоръка за нещо, което би могло да ви хареса. И през 2012 година, колеги, таргети ще има. Първият приоритет е задържане на средната сметка от клиент. Втория – увеличаване на нетната клиентска база. Третия – подобряване на обслужването. И четвъртия – подобряване на ефективността. Потребителят в интернет е затрупан от все по-растящ обем информация, който обаче расте абсолютно право пропорционално с несигурността и недоверието към тази информация. Това означава, че бъдещето е роля на ритейла е да преведе клиента през най-краткия път в това море от информационен поток, с който той е облъчен, до най-краткия път, по най-краткия път до това, от което той има нужда. Само тогава ще имаме наистина доволни клиенти. Не трябва да допускаме ние, хората от ритейла, безпристрастността на интернет и неговата лишеност от емоция да доведе до това хората да го предпочитат заради нелоялните търговски практики на ритейла. Разбирате ме какво ви казвам, нали? Влиянието на ритейла може да бъде в пъти по-голямо от това на интернет, ако се използва правилно. Ако ние сме прозрачни и искрени с клиентите. Надявам се, че сте съгласни с мен и много добре разбирате какво ви казвам и какво е важно, за да има бъдеще ритейла. Аз знам много добре кога българите ще спечелим Париж-Дакар, в момента в който започнат да се състезават и маршрутки. В него дори знам коя маршрутка ще спечели. Номер 4 от Младост до Люлин, тя е най-бързата. Поддържането на висока скорост е ключа към победата. Колкото по-бързо можеш да маневрираш и в същото време да запазиш високата скорост, толкова по-успешен ще бъдеш. И затова като една голяма армия ние трябва навсякъде бързо и единно да правим и да извършваме промените, които са необходими и които са диктувани от пазара и от икономическата обстановка. Второто качество е адаптивност или умение да се променяш според средата. Третото качество, което открихме в Рали Париж-Дакар, което ще ни помогне, е екипната работа. Следващото качество – издръжливост или упоритост. Едно изключително качество, което ще ни бъде необходимо, което е необходимо както на пилотите в Рали Париж-Дакар, така и ще бъде необходимо на нас през 2012 година. I will just add one more element, one more virtue, which is that we have a team which has a lot of creativity, as it was, I think, more than evident in the first part of today's presentation. I wish to you and to your families all the best for 2012, and I hope that next year we will be able to celebrate even more exciting news and even more exciting results. Till this moment comes, let's all together drive ahead, move ahead at full speed, as is the theme of today's event. Thank you very much. All the best. Желаваме ви успех! Успешна 2012 година! Ще се видим до вечера на партито. Довиждане!
всички в залата. Добре дошли. Аз съм Мария Игнатова и за мен е чест и удоволствие да бъда част от вашия празник тази вечер. Добър вечер! Това вече го казах. Никой да кажа друго. Уважаеми дами и господа, посрещете... Рафи! Как е на турски събрание на фирмата? Бошлав Муабет! Така. Казах ли ти го? Тигър. Коско джамити рае котак. Куче далматинец. Леке кожух помияр. Бойко Борисов. Асфалт Ефенди. Плескайте, голем съм. GSM. Лав съндък, жичка йок. SMS. Телеграма пинис. Добре, кажи как е абонат на МТЕЛ. Коско джаби ти подава. Магазин с най-качествено обслужване. И сега. Нека на сцената да поканим госпожа Диана Манолова, за да разберем от нея кой е победител в тази категория. Така, наградата е 1500 лева и печели магазин Сливница. Заповядайте на сцената да получите наградата си. Не съм предполагал, че ти ще спечелиш. Магазин с най-голям принос за Глобул. Нетна клиентска база. А сега на сцената да излезе госпожа Галина Чулева, за да разберем кой е победителят. И името е магазин Глобул Шумен, Стоян Чилингиров. Моля, заповядайте при нас. Магазин с най-голям принос в дата услугите. Нека на сцената при нас да излезе госпожа Петя Златева, за да разберем от нея кой е победителят. И моля на сцената да дойдат колегите от магазин Видин. Най-добър търговец на годината. Добрите търговци са изключително важни за нашите резултати и за успеха на нашата компания. И затова за мен е чест да дам тази награда на най-добрия продавач за 2011 година, а това е Нели Никова. Провадия! Аплодисменти! Магазин на годината. The winner is Shop Globul Plovdiv. Boulevard Bulgaria 63. Изуездахме двата отбора, стадиона голем, пълен, пръщи, пръска са по шевовете, 25 души минимум, всички люпат семки, бият се, псуват се на майка. Абе, така има атмосфера, почти като финал на Шампионска лига. Мен като ме удари морфина, като почнах пасове, винтове, главички, кълбо напред, кълбо назад, циганско колело, виенско колело, свещ. По едно време тренерът да вика: момчета, край на загрявката, мача почва. После цял мач не играх, защото се бех уморил. Така ме гериш, ле-ле-ле-ле, леко гресен, ле-ле-ле-ле, леко верен, леко невъзбидан до мен. Така ме гериш, ле-ле-ле-ле, леко гресен, ле-ле-ле-ле, леко верен, пипа си не бяга сега, искам те така. Много е прост, аз ви казвам, много е прост.
А ти, Павликофрен, като идеме в София и прескача трамвайните линии, е така, да не го тресне от тук! Ми стъпите на ота тресни, ма, да пукнеш да нома. Ми ти де ториш, се дупиш и де се чудиш къде е отпуха на трамвая. А ти не се ли чудиш още от какво е умрело мъртво море, бе? Отидахме на Черно море, закараха да екскурзия. И тая тъпата ми вика да ви кажа, това море, що е синьо, като карта пише черно. Значи много е проста. Има печатна грешка. Печатна грешка има в тъпата ти тиква, да знаеш.